Ние установихме, че за да бъдем полезни на нашите деца, трябва да бъдем в по-близки отношения с тях. И когато провеждаме индивидуални разговори с тях, сме успели за една година да поставим едно основно нещо, на което се базира нашето отношение към тях и тяхното към нас. И това е доверието. Аз съм Алекс и уча в професионална гимназия по туризъм в град Пирдоп. Казвам се Вери, на 14 години съм, уча в ПКТХ Никола Димов. Росен на 17 години, учим лекарството в Пирдоп, всички го знаят. Емко. Казвам се Емануил Христов. По английски език аз преди бях много зле, почти не знаех нищо. И толкова не учех и почти нищо не разбирах, беше ми много трудно и си мислех, че никога няма да го науча този език, но когато дойдох да уча тук, когато започнах материала от началото, започнах да го разбирам, да уча повече и сега ми е много по-лесен и знам, защото е важно да знаеш езиците, защото са много търсени. Промяна в себе си виждам от началото на годината до сега в това, дето съм станал по-отговорен човек и по-сериозен. Тази година класиране се промени в положителна страна. Изслушваме се, не се караме толкова колкото предишната. В смисъл, изучаваме, заедно си помагаме по какъвто начин можем. В училище се чувствам много добре, чувствам се в свои води. За мен училището, образованието общо взето е много важно. Оценявам, че имам възможност да уча. Той в началото подходи доста заинтересовано към нас. В смисъл, че той търсеше супер много вниманието ни. И в крайна сметка, когато ние му го давахме, с течение на времето и по други причини станахме доста близки. Доверието с него, аз за себе си мога да кажа, че го изградих, когато не го осъдих за нито една грешка, която той направи. Казах му, това е грешката, окей, че си такъв, но това не означава, че не можеш да го промениш. И не аз не ти се сърдя, и не аз не те съдя, че си малък, сега ти е време да грешиш. Да кажа само 9-ти клас. Аз рисувам от малък, от 4-ти клас графити и се занимавам. В София ме запалиха, идвам тук, 8-ми клас рисувах, 9-ти клас и абсолютно никой не обръщаше никакво внимание на това. 10-ти клас началото вече се бех отказал и една скица е така набързо минава наравно. Супер яко, това трябва да продължиш и така нататък. Шаха ми търсят конкурси да си изявявам и общо взето, ако не бях трябва, щях да спред графити и всеки такива неща. Алекс имаше предразсъдъци към мен като учител по история и география. На нея това са и слабите предмети. Тя очакваше, че ще бъда поредният човек, който ще й покаже колко не й се отдават. Но тя е изключително емоционална. Аз съм също такава. И някакси още в началото исках да говоря с нея насаме, защото виждах, че по другите предмети оценките й са добре, по история, по география не се справя по същия начин. И тогава тя ме обясни за нейните страхове, за индивидуалните си дързания. И успяхме по някакъв начин двете да намерим възможност да начертаем път, който да я изведе до заветната шестица, която в момента ще получи. Аз нямам проблем с общуване с хората много, но до някъде и почнах повече да общувам. В смисъл да не съдя хората по външния вид, да мога да опитвам се да ги да ги открия отвътре какъв характер са, не само да ги съдя външно. При Емо, освен академичен, напредъка е личностен. Той случиха му се неща, които го убедиха, че отношението на другите не трябва да бъде определящо за отношението на самите към себе си.
Аз имам съвет към всички ученици. Да влизат в час по-редовно, да не бягат на кафе, защото на кафе може и да се ходи и след училище, след учебно време, но урока, който ще загубиш, няма да ти го върне никой. Просто ти си загубил точка от живота, която може би ще ти бъде важна напред. Да учат повече, да искат консултации от учителите и общо взето тогава ще бъдат успешни, когато имат хубави оценки, имат знания и могат да се справят напред в живота, така ще бъдат силни и няма да се плашат от нито една ситуация. И ми казаха, госпожа, искам да ви кажа, че мама е много доволна от начина, по който преподавате. Казах, мама не може да бъде доволна от този начин, защото тя никога не ме е виждала как ви преподавам. И те казаха, може да не ви е виждала в класната стая, но вижда, че ние когато се преберем нямаме страх от този предмет. Ние ви пишем във Фейсбук на английски, ние си купихме книга на английски и така нататък, което всъщност за мен ми показва, че в случая с Вери беше важно хората да ти повярват, да ти покажат, че тя може и че се справя, въжи и за сестра и всички други деца. И че родителите наистина са много силен съюзник, ако го имаш, не е хубаво да бъдат враг. Това е оръжие, което може да се използва и трябва да се използва от всеки учител. Мен ме мотивира да уча повече, въпреки че изкарвах лоши оценки, е това, че знаех, защото всеки човек се учи от грешките си, колкото и пъти да изкараш лоши оценки, все някога ще изкараш добра и ще научиш повече. Ако се постараеш повече, можеш и повече. Умението да съвместяваш, да виждаш докъде сте стигнали в момента и къде трябва да стигнете. Да не изоставаш от графика, да не вървиш прекалено бързо, да не ги зарязваш, когато имат нужда и затъват в снега, да ги изпревариш, когато те те изпреварят, защото за щастие това се е случвало, да вървят по-бързо от тебе и един ден да вървят пред нас.